Добро утро! Ние сме Серафим Палома. Вие гледате For Youth Generation. Отиваме на сватба, част 2. На други хора. Да, други хора. Този път ще бъдем в София. Предния път бяхме в Благоевград. Първо ще бъдем на бракосъчетаването им. Да, после ще бъдем на тържеството в някакъв хотел, някакъв ресторант. Да, в хотел Маринела. Да. Но преди всичко закуската не е важна, хора, тъй че... Трябва да ядем. Кажи, Джоши, ще трябва да ядем. Какво ти да правите? Джоши, къде си? Първо се молете, после ядете. Здравейте, приятели, преди тържеството отиваме на църква. Даши, къде отиваме, тати? Браво! И след няколко часа ще качим и втората част на сватбата на други хора. Довиждане за сега. Здравейте, приятели! Момента настъпи, църквата свърши, отиваме в залата за подписване. Ето го и пастора. Нещо да пожелаеш на моето семейство? Ами, винаги да се обичат. Да. Това е най-хубавото пожелание, което някога съм чувал. Ти да кажеш нещо? След малко ще се включим отново от залата. Хората подписаха, всички са доволни и щастливи. Ето я лелята на булката, да кажеш нещо. Да бъдем много щастливи. Честито! Ето. Върза, момчето! Здравейте, хора! Не вече сме в залата. С нетърпение да чакаме, да празнуваме и да се радваме.